И какво става, хора? Аз съм Дака и това е новото ни видео на Minecraft, новата ни поредица. Ще играем Survival, а именно оцеляване с един приятел. Сега той ще набави някаква храна. Ще убие някакви животни. Тук няма никакви животни, не виждам, обаче няма нищо. Сега ще започнем. Това ще ни е новата поредица, един вид. Ще играем оцеляване. И да. Това не ми трябва. Окей, фан. Да, и да кажа нещо, тъй като живея в Австрия, с приятелят с The Game ще си говорим на немски. Пък каквото е важно ще ви го превеждам и да започваме. Окей, фан jetzt. Du redest ein bisschen mehr, okay? Окей, значи първото ни нещо, което всъщност е най-важното в началото на Minecraft, на играта, е дървото, както всички знаете. Ще си набавим някакви дърва и там видях вече кол и такива работи. Има достатъчно кол, достатъчно въглища, достатъчно може да има и айзен някъде. Айрон, извинявам се. В смисъл айрон, имам в предвид, нали, желязо. Magst du Crafting Table oder soll ich machen? Wir können auch beide machen. Ich habe einen Apfel gefunden. Окей, тук си намерих някаква ябълка. Така. Сега ще... Как се прави пай? Окей. Ще си направим сега един крафтинг тейбъл. Няколко пръчки. И да, като цяло, там има още една ябълка, направо ще я взема. И да влизаме в тази яма. Така, тук ще си направим някакви материали. Само кирка ще ни трябва за момента. Сега ще съберем тук кол, въглища. Тук kan steg woanders gehen. Kohle nehmen. Hier gibt es schon viele Kohle. Тук има доста въглища. Между другото, играта я снимаме на телефон, защото в момента нямам възможност да я снимам на PlayStation или компютър. Имам PlayStation 4, трябва да си купя играта. Кирката ми... Това е неговата кирка. Ich hab schon eine Spitzhacke. Warum hast du das geworfen? Was? Deine Spitzhacke hast du geworfen. Ich bin nicht mal in der Nähe. Okay, sie ist vom Himmel gefallen, oder wie? Vielleicht. Така, сега ще си вземем тук крафтинг тейбъла и ще отидем някъде тук. Трябва да си набавим достатъчно коле, такова въглища. Защото ще ни потребват и за факли, и за фурна. По-нататък като имаме. Мисля, че в този първи епизод ще намерим и айрон. Не ще се бъркам с тия три езика. Ще си набавим желязо в този епизод. Има тук невероятно много въглища. И да. Доста въглища. Ето вече намерихме и айрон. Ich habe Eisen gefunden. Опа. Да, стръгнах. Опа. Как ще ме.
този помир изгоря. Сега ще си направя няколко факълчета. И ще ги сложа. Така, това ми е кирката. Тук ще са ми тези работи. И тук ще е крафтинг тейбъла. Така. Бисхин да не. Окей, пасови винища стощиепс. Така, тук ще си набавим още няколко камъчета. И после ще си направим една кирка с тях. Ich habe auch Eisen. Това става хайзен. Ja, ein Stück. Супер. Между другото, този епизод го снимаме вече за трети път. Първоначално снимах си на друга програма и тя беше пълен шит. В смисъл, доста шибана програма беше. Някак си ми правиш проблеми, видеята бяха по 10 минути и бяха 3 гигабайта без метап. Просто не се шегувам, бях наистина по 3 гигабайта. Това най го мраза. В смисъл 3 гигабайта бяха видеята без метап. Така, тук стана някаква простотия. Ужас. Окей. Мраз го този чакъл. Okay, ich bin unten jetzt irgendwo. Oho! Okay, ich habe etwas gefunden. Wo bist du reingegangen? Тук си намерих нещо голямо, голямо. Siehst du meine Name, Bruder? Ja, ich bin schon da. Alter, warum baust du dich so weit runter? О, мана, кодум. Така, някъде наистина се набихме и се натъкнахме на много красиви работи. Например, ето този айран тук. Желязо айран, като там си му викате. Mann, hör auf mein Eisen zu klauen, du Zigane. Помислих, че това е зомби. Окей, аз отивам там. Bruder, hast du Zombie gefunden? Da gibt's keinen. Oh, da gibt's einen Creeper. Warte, ich hab Schwert. Окей, мах nicht mehr so, bitte. Така, тук почна да се лагва. Защото играта е просто пълен шит. В принцип тази игра се купува, обаче аз съм тъп и не си я купих. Ами направо си я изтеглих от един там сайт. Не знам дали е пиратски или не, обаче си я изтеглих просто безплатно. И да, колко айран вече имаме? 7. Wie viele Eisen hast du? 5. Und 35 Kohle. Okay, ich bin jetzt unten. Wie viel Eisen? 5. Ich habe 24 Kohle. Bruder, das ist mein Eisen. Ah, das bist du nicht. Achso, ich dachte, das ist... Das sind 2 Zombies. Töte die Zombies. Töte die Zombies. Warte. Das ist ein Schwert. Bruder, mach dir ein Schwert. Da ist deine Scheiße. Ja, Spitzhacke. Oh, warte. So, da ist deine Crafting Table. Wenn du Hilfe brauchst, dann sag's mir. Wie viele Leben hast du? Voll. Das ist Lava. Ich auch. Warte. Така, приятеля вече намери лава. И хубавото, че няма да умре. Тук му оставих Wieso? Ich mach schon. Ich will Okay, okay, das ist dein Eisen, Bruder, das ist nicht meins. Da ist deine Crafting Table.
Was vergessen. Ja. Отъфа нещо имам чувство, че отзад ме удря. В смисъл някакси отивах напред, изведнъж. Така, къде сме ние сега? Надявам се, че сме намерили достатъчно дърво. Защото ако не е достатъчно... Право е така правим. Ако не е достатъчно дървото, просто ще пукнем без факли и без дърво като цяло. Като тук се натъкнахме на някакво подземие. Не подземие, ами... Охо, голд! Голд! Намерихме си вече злато. Ето така. За това злато ще се опитаме да го изкопаем. Не можем. Това gerade ein Zombie bei mir. Super, bei mir gibt's keine. Sie haben Angst vor mir. Er ist in die Lava gestorben. Da könnt ihr den noch an. Bruder, komm zu mir. Ich hab hier Eisen gefunden. Ich hab hier viele Eisen. Eisen und Gold. Така, както вече виждате, ние си намерихме злато, което не е голямо нещо. Ето така. Не е голямо нещо златото, но все пак е по-хубаво да си имаме злато. Така че да. Сега ще си направим една айрон кирка. Желязна кирка. И ще изкопаем златото. Ау! О, да са два. Ау, ау. То тук вика като някакво момиченце. Ето така, всичко си направихме като хората. Сега ще си взема една кирчица. Един меч. По някаква причина не мога да си направим кирка. Не можем, ето. Окей, значи си имаме сега в момента една дървена кирка. Една каменна кирка и да, като цяло сме в добро положение в момента. И хубаво е, че нали, взехме златото. Тук си намерих още айрон. Ще го взема. Рене, в убийство? Остава ли си на Антонг? Ja. Между другото, Рене... Между другото, The Game е до мен в момента. И ние играем един до друг. И да, ако го чувате, е пак хубав смисъл. Уоу. Okay, da habe ich was gefunden. Kannst du das Gold schon abbauen? Ja, habe ich schon. Ich habe schon Eisenkirche. Also Spitzhacke. Kannst du bei mir kommen? Gerade nicht. Така. Сега ще си направя един меч. За всеки случай. Аз си имам един меч, обаче... Защо пък да не си имаме и два? Ето тук някъде ще пусна дървената кирка, защото вече ме дразни. Ето така ще си направя една яма. И ще я пусна в нея. Ето така. Между другото аз имам две даже. Gibt's ein Spawner, sicher. Така мисля, че при The Game има някакъв спаунър, защото той постоянно ми се опоква, че има някакви зомбита до него. Сега ще изчакваме този айрон да се разтопи, в смисъл да ни даде айрон. Ще си направим тук някаква броня набързо. Ich habe schon... sowas.
Wie heißt das auf Deutsch? Eisen, so zum Schutz. Brustplatte. Ja, genau. Ich kann nichts hinbauen. Und Helm. Okay, komm. Leckt das bei dir? Ja, Viel? manchmal funktioniert es nicht. Така, сега ще се върна там, където бях. Надявам се той да ми вижда името. Но за всеки случай съм включил играта с читове. Сега като чуете това, ще кажете, че не мога да играя и че ми трябват читове и такива работи. Обаче всъщност не е така. Аз съм на читове, защото играем групова игра. И ако той се загуби някъде, където вече не мога да го видя и не знае вече къде е той, къде съм аз, тогава просто се телепортираме един до друг някакси и така. Essen? Ich habe einen Apfel. Das ist zu wenig. Ja, schade. Ich bin schon sehr tief. Ich bin fast. Ого, Redstone. Окей, тук си намерихме доста работи. Манита вода от тук, бе, брат. Ich bin fast tot. Okay, gut, komm zu mir. Ich sag dir die ganze Zeit, du sollst zu mir kommen. Nein. Komm einfach zu mir, ich hab hier alles. Essen habe ich nicht, so. Да, лошото е, че нямаме сега нищо за ядене, защото се набутахме в дупката. Просто много бързо се набутахме в тази дупка. И да, просто нямахме време да намерим нещо за ядене като цяло. И тук, както виждате, има доста водичка. Е, така ще направя. Ich warte noch kurz. Vielleicht kommt. И ето тук ще има лава. Така, много ме дразни тази вода в момента. Не мога да си представите колко много ме дразни шибаната вода. Тук някъде ще намерим диаманти със сигурност. Ich glaube, ich finde bald Diamanten. Jo, hier gibt's Lava. Warte, ich brauche noch 4 Eisen. Като вече си намерихме и лава, The Game се надявам да не умре, защото ако умре ще се получи много лошо ще стане, защото все пак в първи епизод да умре някой. В смисъл, ако ме разбирате, нали, какво искам да ви кажа. Ще бъде много гадно да умре. Защото оцеляването все пак не е започнало още и ако умре ще си мислите, че е много слаб и така нататък. Няма значение. Така в момента той не ме вижда и аз изобщо не го виждам също. Така че ще отида някакси до него. Siehst du mich schon? No. Ich bin sehr tief, also schau nach unten. Oh, super. Bisschen Lava. Ja. Oh, scheiße. Lebst du? Glaube ich nicht. Така, не умряхме, това е хубавото. Имаме обаче само една ява, която сега ще изям, за да ми се регенерира кръвта. Пак играта няма никакъв... Абсолютно нищо за ядене. Аз не трябва да се Да, ето той сега ми предложи, например, да го телепортирам до мен, но ето, че той ме намери. Kommt zu mir einfach. Ich hab aber gar nichts zum Essen. Gar nichts. Da gibt's einen Zombie. Ja, mit Turchin. Трепахме го. Bruder, ich hab das nicht. Pass auf, ich hab Creeper gehört. Und jetzt sind wir zusammen, okay? Wir bleiben einfach so zusammen. Weg. Du stoßt mich da runter. Du bist einfach da dumm. Da unten gibt's Lava. Pass auf. Ich
Чакай да ви добре какво прави. Сега тук ще си имаме доста проблеми с лавата. Защото сме двама и малко трудно се играе така, като сме двама. Трябва един да пази другия, да не го бутне без да иска. Защото знаете нали как е, сигурно и вие сте играли Майнкрафт с приятели. Но хубавото е, че тук някъде ще... Ето го и бедрока. Ich hab schon Bedrock. Kommt zu mir. Да, irgendwo gibt's диамантни. Сега тук някъде ще намерим диаманти със сигурност, но лошото е, че нямаме никаква храна, никакво месо. И да, това е наистина доста гадно, защото... Съда е се кравел. И да, лошото е, че нямаме никакво месо. Между другото, аз знам няколко начина да намерим диаманти. Но ще си направим един специален епизод за това. Ако още сте фенове на Майнкрафт, естествено. В смисъл вече Майнкрафт не е на мода, всички викат, че е детска игра, че това онова. Но аз, нали, причината по която снимам на Майнкрафт е, че от много време искам да направя такава поредица на Майнкрафт. Защото съм голям фен на Майнкрафт и тази игра просто за мен е супер. Ich hab schon Redstone gefunden. И да, тази игра за мен е много хубава и много ме разтоварва. И да, доста съм играл на нея, даже веднъж построих един голям замък, сам самичък, отне ми 3 месеца, може и по-малко да са били, не знам. Redstone. Отне ми доста време, но го завърших и той е на PlayStation 3. В смисъл може да правим по-късно епизоди на FIFA и като си купа Minecraft за PlayStation 4 ще можем и Minecraft да играем на PlayStation 4, което ще ме улесни страшно много. Ще могат да... В смисъл контролите са много по-лесни и да. А тук няма абсолютно никакъв диамант, братче. Колко време снимаме, не излиза изобщо. Аз съм версия. Digga, ich weiß nicht, wie lange wir filmen. Ich hab keine. Да, тук има лава вече. Аз habe ich Redstone vergessen. Ich hab Lava gefunden. Ich glaube, da waren wir schon. Egal. Тук не намирам никакви диаманти, вече огладнявам, кръвта ми не може да се регенне.